Здравейте! По молба на фен на BMW правим клипчето как да си пуснем печката на E39, специално както снимам моя МИД. Колата е Common Rail, 3000 кубика, за 2.5 важи същото нещо, при положение че е с 100 МИД. Аз съм с големия борд. И така, даваме ключа на първо положение на контакта. Тръгват радиа, така. Намираме бутона за часовника. Натискаме го веднъж. Не бутона с таймера, а втория е това нещо, стартира и подготвя печката. Климатроника светна. Избираме си температурата. Избираме си с каква скорост да духа вентилатора. Можем да си избираме дали на автоматична температура и скорост на вентилатора, дали ръчно къде да духа. Ето, печката работи, в момента върти само вентилатора и доколкото чувам допълнителната помпа за въртение за циркулация на водата. Всичко е подготвено и в момента, в който махнем ключа от контакта, печката работи. Свети диод, че е активна, и остава само един активен бутон, когато решим да я изключим. Сега имаше въпрос и тези неща за какво са. От тук се наглася кога печката сутрин да стартира и кога да се изключи. Аз лично не съм го ползвал и затова идея си нямам точно как се случват нещата. Принципно, така както показах, така стартира печката. Не е нужно да е работила колата, не е нужно въобще да я палим. Стартираме си печката. Още един път показвам. Стартираме си печката. Чува се как почва и вентилатора в купето да работи. Вижда се лампата. Нагласяме си температура и скорост на вентилатора. Махаме ключа от първо положение на контакта и печката работи. Важно пояснение, печката няма да запали, ако температурата на въздуха е над 3 градуса или 5. Принципно всички печки на дизелови автомобили са общо взето така нагласени. Ето снимаме в момента е 18,5 градуса температура, така че единственото нещо, което се случи е климатроника ще върти въздуха, който се затопля от остатъчната топла вода в казанчето на парното и след това ще спре да духа топло, общо взето. Тук сме готови. И понеже има много време, показвам. Ей тук отзад, това е първия бушон. За печката. Махаме го, печката не работи. Аз моята не съм барал. Фабрично е настроена всеки път като запаля колата, печката да запаля. И тя самата. И общо взето съм слушал. Приблизително показвам, след като излезне стрелката на температурата от синия сектор и стигне до първата стрелка, както е в момента, докато се движа печката автоматично гасне.